След цитата на деня и прогнозата за времето продължаваме с алтернативата с водещ Снежана Иванова. Как живеят китайците и как да се избавим от безводието. След новините в 19, видимо-невидимо, за творците на нашето време, разговор с Антоанета Бачаурова. От 19.50 пълен запис от пресконференцията с Антон Зингаревич. През уикенда в Пловдив очакваме променливо време. И слънце, и облаци. Температурите обаче остават със сигурност и чувствително над нулата. Между 2 и 17 градуса. Животът е като представление. В него най-често най-лошите измежду хората заемат най-добрите места. Питагор. Реклама. Не сменяйте канала. Чист въздух за Пловдив. Заменете старата си печка на твърдо гориво с климатик, термопомпа или отопление на пелети. Екологични решения за вашия дом. Кандидатствайте на plovdivcleanair.com и помогнете за чист въздух за всички нас. Проектът се изпълнява от Община Пловдив и е финансиран от програма Околна среда 2021-2027. Заедно за по-зелен Пловдив. Имате нужда от отговори. Искате да надникнете отвъд неизвестното? Аз съм Малена Николова, ясновидка с доказан опит и доверие. В моя кабинет в град Пловдив на улица Кавал 18 предлагам индивидуални консултации, които ще ви помогнат да откриете пътя към вътрешния си мир и яснота в живота. Без значение дали търсите насоки в любовта, финансите, здравето или просто имате нужда от съвет, моята дарба е тук, за да ви помогне. Запишете своя час, направете първата крачка към промяната. Аз ви очаквам в град Пловдив, улица Кавала 18, защото няма случайни срещи. Само точния момент да потърсите отговорите. Представяме ви новия информационно-аналитичен продукт на Фондация Алтернативи анализи Daily Brief, който е уникално съчетание на информация и текущ анализ. Всеки ден получавате огромен поток от информация от медиите и социалните мрежи, които обаче рядко можете да осмислите като контекст, като полза или риск за вас. Предлагаме ви само подбрани новини, тези, които или са пропуснати, или недостатъчно анализирани. Абонирайте се през нашия уебсайт, като може да изберете времетраенето на абонамента. След като успешно се абонирате, ще получите имейл потвърждение. Очаквайте Daily Brief всеки работен ден на посочен от вас имейл адрес. Пленената журналистика се превръща в пропаганда. Как осъзнатото мислене да стане етична основа на правилно поведение? Защо част от българската армия и службите за сигурност са пробити от Русия? Вместо лъжи за миналото, памет за бъдещето. Рецептите на истината. Абонирайте се за канала на Видимо и невидимо в YouTube. Благодаря ви, че не сменихте канала. Навлизаме в непознатия Пловдив. Онзи Пловдив, който го няма в туристическите справочници и лекциите на екскурзоводите. Ще минем край познатото, ще слезем под основите на сградите, за да открием непознатото. Вече сме в 5-ти сезон. Градовете растат не само на ширина, но и на височина. Бойни и часовникови кули, камбанарии и минарета, високи сгради, устремили се към небето. Всичко това създава неповторимия облик на много световни градове. Какво би бил Париж без Айфеловата кула?
Лондон без Биг Бен, Кьолн без катедралата, Санкт-Петербург без трите шпиля и гли над емблематични сгради, Одрин без минаретата на Селемие джамия, Дубай без Бурж Халифа. Не случайно на 11 септември 2001 година самоубийците, които искаха да обърнат историята на света, избраха за цел и свое лобно място не Белия дом, не Уолл Стрит, не статуята на свободата, а кулите на Ню Йорк. А сега от този ракурс да погледнем към историята на Пловдив. Трудно е да преценим коя е най-високата сграда през античността. И днес може да се видят основите на една римска кула на Небет тепе. Османското владичество променя градския пейзаж. Градът вече не е крепост. Куршум хан няма бойници и стражеви кули. Към небето се устремяват единствено минаретата. По едно време са над 50. След освобождението едно по едно биват изличавани. Земетресения прекършват някои. Остават тези на Джумая джамия и Имарет джамия. Само една кула се извисява над минаретата – часовниковата кула на Сахат тепе. А в продължение на векове над всичко е била часовниковата кула на Сахат тепе. От името Сахат часовник идва и името на хълма. Първата дървена часовникова кула е изградена още в края на 16 век. Часовниковият механизъм бил изработен от италианския конструктор Антонио Барбаджелата. Времето е възвестявано по обед с камбанен звън, който се чувал на десетки километри. Няма пътешественик, който да мине през града и да ни отдели поне 2 реда на кулата. Тя всъщност продължава една традиция. В подножието на хълма, някъде тук, в по-ранни времена имало вода.